Четината. Там може би съм аз или... Уинч да браст, се тая. Духче! Орус! Ubisoft Presents. А! Да, познах го точно добре. То винаги е било така. Дали ще бъде поредната буза на Ubisoft или не, сега ще разбереме. На теста, който правих на бенчмарка, беше страхотна играта. Вау! Мамут! Това може би съм аз. Ау, кожата каква ми е гнусна! А може би това съм аз с копието. Ще го нападаме ли? Още мамути! Обаче още от нашите. Ще ги убиваме, нали? Или? Какво правим? Да. Ако мисля, че нещо те разбрах. Добре, не има... Такар! Така ли се казвам? Вау. Не, няма да скипам нищо. Чумп. О, аз съм! Сито Крауч. Даусо, добре, Даусо. Аз едва ли ще те запомня, защото... Тук всички са ми еднакви, някакви... Водичка. Клопаме здраво, ама... Да не ни смачка нещо, ей, знаеш какво правиш? Добре, значи ще ядеме мамут, прекрасно. Да. Move, move! Тия слепи ли са? Не, не съм следавал. Фу, добре. Добре, да, добре, ще убиеме спокойно, да, спокойно, да. Ще убиеме мамуче спокойно. Ето ги нашите! Пале малкия мамут! Дай, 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 дай. Умри! Аз имам повече. What? Да, аз ги схвърлих обаче. Оле, ле, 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 ле. Той бяга, той бяга, той бяга. След него, след него. Мани, трябваше бързам да ги хвърлям. Умряли! Тука бързо се хвърлят! Кръц! Загина! Яще! Мини мой, яще! Чекпоинт! Първият чекпоинт! Браща! Добре, браща е... Марадар, супер! А сега, яще! Мале, как съм му ги забил? Дали са тия моите или... Отдързам. Хубави бивни. Си направили нещо с тях или не? Тигри, тигри, тигри! Тигри, тигри! Спокойно! Аллах Акбар! Да, ма приятелите май ми умряха. Такар! Да джъмпи ли? Къв е тоя тигър, бе? That hurts! Ау! Хедшот! Ау! Още ли? Far Cry Primal, yeah! Добре. Супер начало. Прекрасно walkthru. Сега обаче.
Събуждам се в кръв. Брат ми, който му забрах вече името. Гледам е умрял вече. Червото му изкочило или каквото е там. Абе, ние ли сме... Уинджа, добре, така се произнасят. Уинджа. Поне според техния език и нече мога да е Уинджа. Откъде я знам? Се тая. Братята ще им викам аз, просто братята. Издаде багажа. Ушла, толкова много за... Едно walk free. Добре. Кво е това бе? Чесън ли е? What? Си е простики. Се тая. Така, погребаме ги може би сега. Да, само че само този, че... Тигриша, така. Need weapon. Добре, време да си намерим оръжие. Взехме първият си achievement. Прекрасно. Path to Oros. Добре, значи. Берем това. Тарам-дарам, тадам-тадам-тадам. Тигриз! Вуд. Взех 4. Уля-ля, супер. 5 вече, така, слейт. Да взема от това още, може да ми потрябва. Инвентара ми е със сайм, предполагам. Да, мога да си крафтна лъкове, стрели, простоти. Имам различни герои, както виждате. Аз в момента би трябвало да съм този. Тук има някакви скилс, които ще развиваме на различните герои. Той е с животните, както виждате. Той не го знам какъв е. Абе, все тая. Има някакви простоти тука. Хил бъра бъра. Това ми е пака, който би трябвало да се отваря с някакво определено копче. Да речеме май с... Все тая. Тук ме с таба нещо. Hunting Vision. Да, бе, аз знам. Добре. Прекрасно. Сега какво? Той активейтен да... Така... Още ми трябва. Ей, там има. Това е супер умение. Мисля, че обаче... Изтича след определено време или откъде я знам. Айт, open menu. Добре, значи сега се отваря. Мога си крафт на бол. Прекрасно. И вече имам лъкче. Да, само че тук ни показват как се прави. Ей така, оп. Завързваме. А сега стреличките. Така, вече си имаме болче, което би трябвало да си остане вече в мене. Освен ако не се струши. Но мисля, че няма да се... Нямам идея. Ще разберем, имаме 8 стрели. Прекрасно. И сега, какво трябва да направим? Now I hunt. Need food for strength. Добре. Хънтинг. Значи, да ловуваме по-ефективно, трябва да се придвижваме бавничко с си. Да използваме вито. Да видим къде има остатъци от кръв и някакви тук неща. Да видят, че ни помагат. Don't get too close, some animals will flee if they detect you. Добре, значи ще започва да бягат тако. Ние детекна, така. Goats, прекрасно. Козички. Да. Еми, първият ми лъв, яро има картата. Уау! Огромна е. Видях нещо. Първи хедшот. Само че това чудо започва да бяга. Така. Мога с контрол да се хилвам. Прекрасно. Яш моето момче. Яш моето момче. Така. Animal hide взехме. Така, don't get too close. Защото иначе ще ни детекнат. Това няма как да бъде хедшот, ама... What? Мисля, че успях или не успях. Не, започка да бягат. Прекрасно! Изложих се. Трябваше да го хедна. Не е лесно ловуването тук.
А, сериозно ли бе? Да, те и... Изпусках си стрелата. Кю. Калесо се крафтват. Ама, сериозно се изложих. Не мога хвана едни козички. Си умри от глад май някой ден. Ох, това умение много бързо свършва. Май започва да се стъмва. Така, оставили са стъпки. Аха, то умряло, затова. Така. Прекрасно. Следващата. Ето ги. Бавно. И прецизно. Трябва да биеме директен хедшот, защото... Хайлайт. Браво на мене! Мръдна се в последния момент, айде бе! Но все пак... Файта кемфайр, ето нататък. Добре, аз ви казах, че това умение няма да бъде безкрайно. Така че... чувам някакви животни момент. Не знам колко стрели мога да имам, но... Фуламо. 8. Добре. Ти не ми трябваш повече. Така, тука ще се заселя може би. Момент да си взема още дърво. За да имам за нататъка. Тук има някакъв кемпфайър. Или аз трябва да си го направя. А, има бе. Лайт кемпфайър, добре. Явно тук ще прекараме нощта. Това ще бъде страхотна нощ. Надявам се да има приключения сега да видим. Палиме огънче. Да решим атакуват или нещо ще ме нападне. Топлиме се. Драс. Раз. О, запали се огънче. Пръчки, простоти. Още пръчки. Аре бе, всичките ми пръчки ли ще хвърлиш, бей? А, така. И... Първа класа. Откъде знаеш бе? О, тигър! Е, добре, уж! You can craft a club by... Crafting. А, така. Сега би трябвало със скрова да мога да си ги сменям. Прас. И изглежда прекрасно. Така, завързваме, за да ни изпадне. Уу, прекрасно. Сега може би ще разкарам тези пред мен простотийки, които са някакви... Значи, you can ignite any weapon by holding key. Оооо, ще го запаля. Момент, че аз ще яра се запаля. Аллах Акбар! Да бе, това е. Изчезна. Значи. Кво е това? Мисля, че са близ за тигър. Тук има нещо. Оу, стъпките свършват тука. А, не, на тук са. Ето ръката долу се вижда така или иначе. Я да има. Стъпчици, стъпчици. Ого, изчезаха. Кутва там. Тук има много, ама как да сляза без да се нараня? А, от тука. И сега от тука може би. Оу, само си слиза. Да не се отдърна на това, само трябва да внимавам. Как това?
Search. 100 XP. Така. Флин, просто ти... Това може ли го експлорна? Не. Момент да не ми свърши много бързо това. Само ще цъкаме така от време на време. Там дърво, ала-бала. Горе надали има нещо. Тук обаче има нещо за експлорване. О, вълк! Умрял вълк! Добре. Още 100 XP. Да, да, всичко е направено от тия, пък не ги намирам, нали? Аз ще ги намеря, със сигурност. Чувам вълк. Така. Тук е малко страшничко. Тук има ли нещо интересно? Не. Жив вълк. Умри! Стадо вълци! Май аз ще умра! Стой далеч от мен! Петно кръв. Кръвожадни псета! И се запалих. Прекрасно, метал намерихме. Кокъл? Къде? Фу. С контрола се хилвам. Но... Леле! Рън! Добре. Това долу май ми е кръвта, нямам никаква идея, но би трябвало. Или от дерзам, се таям. Така, на тука, да, пещера. Е, сега пак какво тука има, бе? Сърч чупа, какво мога да намеря? Дърво. Кемпфайър, сърчваме. Да. Това не беше много добра идея. Май. Изгасна ми! Значи Ignite Weapons Hold Q. Оу. Да, ма как? Аз десен бутон. Това е готино. Така, сърчваме. Кокълче, Animal Fed, добре, мазнина, прекрасно. Ала-бала. Те са! Това са те, виждам ги! Настигам ги! Защо бягат от мен? Видях ви! Инвентори фул. Аз ви видях, върнете се! Пак ли ще ми угасне? Ох, добре, качих се. Качих се. Това трябва да бъде запалено. Така, може би ще почачиват на края негата. Плъх! Уу! 5 XP за мишчица! Оле! Тук аз си чупа! Мишчице! Искам да съм като теб. Чакай ме, бе. Умри. Умри. Искам си експито. Чекпоинт. Прекрасно. Драскаме клечката и тука. Мишчице, мишчице. Няма си измъкни живичка. Така. Тук какво има? Още една мишчица. Така. И още мишчица. А.
Няма огън. Момент. Не мога да се занимавам повече с мишките, трябва да бързам. Че... Да не ми свърши огънят, че става лошичко. Чувам звуци. Але хоп! Добре бе, всеки път като си запали трябва да се хвърлям после. Така, тук има кръв. Прича на логото на Bloody. На слушалките ми. Виждам! Съблезъб тигър, който носи труп! Което не е никак хубаво!